Нови случаи на COVID-19 в училища в страната. Чисто статистически, ако имаме по 200 заболели на ден, между 10 и 15 минимум ще бъдат ученици и учители. В Европа новите случаи на COVID-19 се увеличават. Редица европейски страни обявиха нови мерки срещу разпространението на заразата. БСП и ДПС поискаха оставката на председателя на парламент. Ако вие искате да оглавявате протестите, да, заповядайте, протестите са отвън. Аз лично оставка няма да дам. Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер. COVID-19 в училище. Към заразените от вчера в по едно училище в София и Русе, днес се добавиха единични случаи в Стара Загора, Добрич, Тервел и Ловеч. Вече има класове, които заради съученик с положителна проба минават на дистанционно обучение. Екипът ни днес установи, че за момента няма единна система нито в образователното, нито в здравното министерство, която да обобщава данните за COVID-19 в училищата в страната. Ето ги градовете, в които беше установен случай на COVID-19 в училища. Първо към Стара Загора, 11-класник от езиковата гимназия Ромен Рулан е дал положителна проба за коронавирус. Затова от днес 39 ученици от гимназията са под домашна карантина. Заразеното момче е било на училище 2 дни. Трима преподаватели в 6-то основно училище в града също са позитивни на COVID-19. От днес паралелката, в която младежът учи, преминава към обучение в електронна среда от разстояние. 27 са децата в класа. Създадена е необходимата организация за преподаване от разстояние. Колегите имат готовност още днес да проведат съответните часове от разстояние. В зависимост от съответното им възможността им и тяхното разпределение на часовете, това може да бъде от дома им, може да бъде от училище. Още 12 деца, с които заразеният ученик е бил в 3 часа по профилиращ предмет, които са от различни класове, ще учат асинхронно. Асинхронно тогава, когато не може в реално време часът да бъде взет и той се случва под формата на занимания след работното време на учителя, който е на работа с другите класове или с изпращане на материали в електронна среда и обратна връзка, която се очаква от учениците. Учителите, които са преподавали на 11-класникът вчера, няма да бъдат карантинирани и не се предвижда тестването им за коронавирус. Защото мерките за превенция, които сме взели, са достатъчно добри. На отстояние и достатъчна дистанция са били колегите в много кратък контакт, само за един час, да речем, учебен, след което всички предпазни лични средства, които са използвали, също са на лице. В гимназията още с нощи е извършена пълна дезинфекция. За всички останали паралелки обучението продължава присъствено. Учителка в основно училище Димитър Димов в Ловеч е с положителна проба за коронавирус. Последният и работен ден обаче бил на 14 септември и не е имала контакт с ученици. В област Добрич учител, охранител и двама ученици са под карантина. Преподавателят в училище Димитър Талев в Добрич е заразен още преди започването на учебната година и не е контактувал с деца или свои колеги. Охранителят на гимназиалното общежитие в Тервел също не е имал контакти с ученици. Изолираните деца от училища в Добрич и Балчик са били контактни с заразени. В столицата отрицателни са резултатите на преподавателите от 55 училище. Така заразените учители остават 8. Днес трябваше да се изследват и учениците от контактните паралелки. Много малко от тях обаче са го направили. По-малко от 10 ученици от контактните 70 са били тествани днес за COVID-19. Това съобщиха от регионалната здравна инспекция. Ако резултатите им са отрицателни, те могат да се върнат на училище в понеделник. Вчера вечерта проведох 3 онлайн срещи с родителите на 3 карантинирани паралелки. Смятам, че родителите към този момент разбират ситуацията в училище и имаме тяхната подкрепа. От РЗИ вчера съобщиха, че учителят, от който вероятно е тръгнала заразата, си е направил тест, тъй като му е приушало, т.е. е възможно да е ходил на работа с симптоми. От училището твърдят, че това не е така. Ние го открихме случайно,
Един от колегите беше решил да си направи PCR тест. Той излезе положителен. По разпореждане на министъра на образованието, в училището ще бъде направена проверка как е тръгнала заразата. Много е субективно да се каже, индивидуално, какви симптоми е имал. Те може да са били много леки. Рискуваме да обвиним учителя, без да е бил виновен. Според министър Красимир Вълчев, трябва да свикнем с мисълта, че болни учители и ученици ще има. Чисто статистически, ако имаме по 200 заболели на ден, между 10 и 15 минимум ще бъдат ученици и учители. Всички случаи ще има в резултат на това многочасово взаимодействие, което е в училище, многочислено и многочасово. Ще имаме повишаване, ще имаме заболели, но не очакваме бум. За да има контрол над заразата в училищата, пулмологът Александър Симичиев предлага да се създаде система, която да проследява колко са заразените в дадено училище. Така могат да се приложат навременни и адекватни мерки. Някои училища със сигурност ще имат по-високи нива на заразеност, други ще имат по-ниски. И когато видим кои имат по-високи и по-ниски, може да видим защо това е така и системата да върви напред с една прагматична, базирана на данни политика за ограничаване на инфекции. 15 центъра за дистанционно обучение са в готовност да поемат учениците, които са решили да се обучават вкъщи. Според министър Вълчев обаче, това е форма на обучение, към която е добре да се пристъпи в крайен случай. В общия случай училищата са тези, които трябва да предложат компенсаторното обучение, а не децата да ходят в дистанционни центрове. Но въпреки това сме готови и с другата алтернатива, при която децата ще загубят връзката си с училището, но пък може да се организира пълноценно, синхронно обучение. 280 са учениците, пожелали до този момент да се обучават дистанционно по здравословни причини. 220 по желание. Поглед и към данните от последното денонощие. 174 има са заразените при направени малко над 4800 PCR теста. Така процентът положителни проби е 3,6%. В цяла Европа новите случаи на COVID-19 се увеличават. Според директора на Световната здравна организация за Европа Ханс Клуге, данните за септември трябва да бъдат предупредителен сигнал. Макар препоръките за 14-дневна карантина да остават, във Франция, Великобритания, Ирландия и други страни намалиха на 10 дни. В някои държави обаче обявиха нови мерки срещу разпространението на заразата. Новите мерки срещу заразата от коронавируса в Австрия влизат в сила от понеделник. За тържества на закрито ще се допускат до 10 души, а на открито до 100. В заведенията ще сядат до 10 души на една маса и няма да се разрешава движение на клиентите. Маските ще са задължителни за магазини, болници и други публични места. За последните 24 часа имаме 780 нови заразени. Излекувани са 389 души. Тестваме повече от всякога. За 24 часа са направени над 1500 теста. В Чехия също затягат мерките, след като новите случаи на COVID-19 за първи път достигнаха 2000 за едно денонощие. Носенето на маски в класните стаи става задължително във всички училища от прогимназиите нагоре до университетите. От събота баровете и нощните клубове в Чехия ще затварят в полунощ. Властите в Словения също ограничават нощния живот, празненствата и работното време на заведенията. Целта е да не се нарушават важните дейности в страната. На всички, които могат, се препоръчва да работят от дома си. Политическата тема от страната. Опозицията поиска оставката на председателя на парламента Цвета Караянчева. Тя отговори, че няма да я подаде. А за БСП поводът е 8-часовия престой на майките от системата Ни убива и граждани в фойето на парламента и изнасянето им на ръце от униформени и НСО. Мотивът на ДПС е, че до днес не е внесен сигнал за разглеждане от Народното събрание за съвместимост или несъвместимост в работата на член на ЦИК. И протестиращите поискаха оставката на парламентарния шеф, а Караянчева определи случилото се вчера като провокация. Опозицията поиска оставката на председателя на парламента. Това е отзвукът от случилото се на входа на Народното събрание вчера. Отляво излязоха с декларация и атакуваха управляващите. Което ни казва улицата в момента е, че тази власт е нелепа, че е корумпирана и некомпетентна и ние няма да позволим да продължи. Вчерашната ситуация обаче за мен беше категорична провокация. И днес от парламентарната трибуна колегите от БСП си опитват да правят
свой пиар от всичкото това. Липсата на достъп до парламента била по две причини. Чисто физически и заради отказ, посочиха от БСП. Караянчева за пореден път заяви, че тя не се занимава с пропускателния режим в сградата. На основание заповед на здравния министър. Господин председател, моля да въведете ред в залата. Колеги, отивате далеч. Няма как да оправдаваме с COVID-19 факта, че в Народното събрание няма народ, а има само депутати. Присъствието в парламента на 24-годишния Христо, момчето в инвалидна количка, също предизвика коментари. Едно младо момче беше използвано. Момчето можеше да си бъде вкъщи. Това дете беше под пряка опасност от зараза с COVID. Сам пожела да покаже своята позиция. Сам е с нас всеки божи ден на протест. И това, че той с детска церебрална парализа, не оправдава, т.е. не го прави по-различен от другите. Условията, при които останали протестиращите в лоето, също предизвикаха словесен сблъсък. Вчера стигнахме до абсурдната ситуация туалетната на Народното събрание да се окаже политически фактор. И ако вие наистина имахте желание да решите проблемите на тези хора, нямаше да правите демонстрации от тази трибуна, да вкарвате темата за туалетната, която пък бие по авторитета на парламента. Сега единственото, което можем да поискаме от името на парламентарната група на БСП, е оставката на Цвета Караянчева сега и веднага. Ако вие искате да оглавявате протестите, да, заповядайте, протестите са отвън. И само да попитам, аз лично оставка няма да дам. Майките от системата Ни убива и представители на Изправи се БГ също поискаха оставката на Караянчева. Заради публичното й изявление НСО да се свърши работата, тя употреби политически НСО, превръщайки я в политическа бухалка. Всеки има право да пусне писмо, да подаде заявка и да бъде поканен от народните представители, както те са поискали в това писмо. А не тази агресия и тези провокации, които една неуспяла кметица се опитва да дига рейтинга си по този начин. Майките предупредиха, че ще отговорят с нов протест. Преминаваме към други действия, нетипични за майки, но почваме по този начин. Ще има и водни бомби, ще има и още изненади и започваме друг начин на протест от тази вечер. Другите политически сили не взеха отношение по темата. От ДПС също искат оставката на парламентарния шеф, но с друг мотив. До днес не е внесен сигнал за разглеждане от Народното събрание за съвместимост или несъвместимост в работата на член на ЦИК. Госпожо Караянчева, вие много добре знаете, че заявихме още на 3 септември, ако разбирате и осъзнавате какво правите с вашето бездействие, а в конкретния случай и с вашите действия, вие ще си подадете оставката. ДПС ще предприемат консултации за оставката на Цвета Караянчева. 71-и ден на протести с искане на оставката на премиера и главния прокурор. Протестът на площад Независимост в София започна смятане на сливи и водни бомбички от майките от движението Системата ни убива по сградата на Народното събрание. Протестната им акция беше провокирана по думите им от вчерашните събития в парламент. По-късно протестиращите замеряха фасадата на бившия партиен дом с яйца. След 21 часа демонстрантите се отправиха на традиционно шествие към Орлов мост, като блокираха последователно движението на три кръстовища в София – при Раковски и Цар Освободител, при ректората на Софийския университет и на Орлов мост. В Пловдив протестиращите се събраха на площад Съединение и направиха шествие по главната улица, като се спряха пред сградата на общината. Там те опънаха 100 метров три багреник. По-късно вечерта последователно бяха блокирани още няколко кръстовища в града. Днес окончателно депутатите приеха промените в изборния кодекс. Всички гласуваха срещу идеята на ГЕРБ за избор на Велико народно събрание с смесена избирателна система. Всички въпроси, които са от компетентността на Великото народно събрание, вече ще могат да бъдат подлагани на референдум. Президентът ще наложи вето на промените в изборния кодекс. Това обяви той пред журналисти, след като присъства на тържествена литургия в храма Света София. Според Румен Радев, протестите в страната се радикализират. Президентът се аргументира, че промените в изборния кодекс създават възможности за манипулации на вота. Решението на народните представители означава, че се обезсмисля финансирането на
машините за гласуване. Категорично ще наложи вето на този закон. Румен Радев даде своята оценка за напрежението с извеждането на протестиращите от сградата на Народното събрание вчера. Това, което става вчера, е радикализация на протеста. И това е нормална реакция. Всяко протакане, вече го казах, задълбочава кризата. На призива на протестиращи за разпускане на НСО, президентът заяви, че е нужна законодателна промяна, която да регламентира основните задачи на службата. Подчерта, че служителите на НСО са действали по указание на Цвета Караянчева. Проблемът не е в НСО. Проблемът е в начина, по който се управлява държавата и в производството на нефелни и лобистки закони. На въпрос как си обяснява факта, че част от протестиращите настояват за оставката му, Румен Радев предложи да се направи съпоставка каква част от обществото иска неговата и каква част на правителството. България напълно подкрепя Украйна за политическата и икономическа интеграция на страната в евроатлантическото пространство, както и в териториалната и цялост. Това каза вице-премьерът и външен министър Екатерина Захариева на своя украински колега Дмитро Кулеба в първия ден от визитата й в Украйна. По думите й, мостът за дълготрайните отношения между двете страни са над 200 хиляди етнически българи, една от най-големите български исторически диаспори зад граница. Двамата министри се споразумяха колкото се може по-бързо да бъде открито българско средно училище в Одеса и украински културен център в София. Независимите депутати от Атака внесоха в парламента проект за налагане на мораториум по отношение на всякакви сделки с имоти, представляващи публична и държавна собственост, до свикването на 45-то Народно събрание. Мотивите им са, че в последните месеци на всяко Народно събрание интензивно се продават държавни имоти от всякакви ведомства, без да има прозрачност и достатъчно информация за сделките. Депутатите от Атака настояват след избирането на следващото Народно събрание продажбите на държавни имоти да се извършват от единен орган, а не, както досега, от всички ведомства. Атака настоява да бъде въведен мораториум върху продажбата на държавни имоти до сформиране на едно звено, което евентуално да продава тези имоти по един прозрачен начин. Пожар избухна тази вечер край Петричкото село Марикостиново. Заради лекия вятър в района, огънят е обхванал бързо около 100 декара сухи треви, храсти и лозови масиви. Няма опасност за населеното място, каза за БНТ кметът на Марикостиново Гергана Тодорова. В овладяването на пожара се включиха пожарни екипи от Петрич и Сандански, както и много доброволци. Пламъците се виждаха и от магистрала Струма. Обир в банков клон в центъра на Сандански миналата нощ. Крадците са успели да задигнат 4000 лева и валута. Любопитното е, че ключът от металната каса, в която били парите, е бил оставен върху нея. Минути след 3 часа тази нощ, ловките обирджии проникнали в банката, като изкъртили металната решетка и счупили стъклото на малък прозорец на гърба на сградата. Стигнали до касовото помещение и отворили метален шкаф с ключ, оставен върху него. Действали бързо. Живее в съседния блок, но нищо не съм разбрала, да. Има камери, има съд. Не знам как се е получило това нещо. Много не очаквам. Не е имало някакъв шум и така. Преди да стигнат до касовото помещение, крадците напръскали с боя охранителните камери. Алармата на сигнално-охранителната система на банката се е включила в 3 часа и 12 минути. Само минута и 15 секунди по-късно служителите на охранителната фирма били на мястото, но от крадците нямало и следа. Напълно не очаквам. Аз не знам друг обир да е имало скоро време такъв. Не очаквам. За всички от града. Откраднати са 4000 лева, 800 евро и 100 долара. Уточнява се дали ключът от металната каса умишлено оставен върху нея, забравен ли е или по принцип служителите го съхраняват на това място. Утре откриват официално обновение кораб Радецки. Светинята беше ремонтирана с сума в размер на близо 500 000 лева, отпусната от държавата. Плавателният съд беше прегледан и основно ремонтиран в съседна Румъния. Сега вече корабът ще може да прави плавания по река Дунав. Съвсем нова в него е експозицията, която показва цялото му славно минало. Корабът замина за ремонт на 11 ноември 2019. Върна се напълно обновен и годен да плава на 6 юни тази година. В Браила ремонта се извърши от корабостроителницата, която е румънска корабостроителница. И се направи една така пълен преглед и при необходимост ремонт на корпуса на кораба, като се замерваше и
дънната му обшивка, за да бъде тя надеждна. Другата интересна новост е пълна експозиция с документи и експонати от цялото минало на светинята, от пътуването на Ботев и четата му с него, през създаването на 100%-овото копие, което посещаваме днес. Ние подбрахме така най-интересните репрезентативни експонати, които могат да разкажат историята както на кораба, така и на Ботевата чета. Бих насочил вниманието към летописната книга Радецки, в която освен че е изработена много красиво и така впечатлява с самия си вид, в нея са оставени впечатленията на тези първи посетители на Радецки, които през 1966 година идват тук, за да видят възродения исторически кораб. Макар и обновен и надежден, обаче той няма да може да вози туристи по река Дунав заради мерките срещу COVID-19. Те налагат ограничения в броя на пасажирите и това прави плаванията финансово нерентабилни. Още новини ще намерите на сайта ни, в мобилното ни приложение и във Facebook страницата на Посвета и у нас. Следва спорт с Илия Илиев. Спокойна вечер!